Здравейте хора, аз съм Крис. Днес играем сам епизод 2 в... Да, в България. Така. Днеска ще се занимавам да събирам пари, защото от къщата ми съм пътна и така. Искам новите команди тут. Стима за друга. Но... Ей! Келешончол. Моята кола. Сам стана. Право. Османгал. Не отива. Горе и какво се направи? Буркия Ферера. Така. Да, днеска ще събира малко пари. Нали, разказа като мога маймуна. И ще прегледам за къщи малко. Значи ще скупим. Как къщи са? Добре. Сърдина. Кръпка. Чече му бъл. За продаване, не? Колко 600? Боинг. И купих си къща. Втората забрави. Иха. Окей. Ами да, имам 61 хиляди, което е доста, не? Това е моята къщариче. Много работа. Така са. Искам да видя други къщи. Няма други къщи. Не век искам да видя други, защото... Да, тук са всички взети 100%. Това някак. Да, тук има... Да. И те една... Там друга 500 хиляди грам. Сега ще събрар дъпа. Сега ще поддържа малко, ще обикалям себе си. Малко ще си говорим и... Днеска съм красивен поня. Искам да тази хора да се включи. Демек е пусна. Да, оправя такова. Вау. Добре, забравя да дръфтя. Басканс. Бе, малко съм се позабравя. Ще направи. Остатъка, ако скачам при... Сам. Ако пуска Бога, национално слави на помоля. Помогат ти дела много... Ще е странна игра. Много странна игра. Добре. И изградинки тук на бабата. Кой дров? Май дрова. Нека да са. Още. Байдрукс. Нещо трябвам пари сигурно. И са перфектния скоп. Извинете. И така до няма река. Сега ще на... Чудова... Ще на дрифт 8. Защо не знам. И това е гараж.
деца го стана. Добре, направим на чайница пръси. Нагоре е дрифт. Просто дрифт, да. Нагоре е дрифт. Вместо то. Какво става? Мани. Ооо. То така, бра. Какъв дрифт мога немале. Ама дрифт къде беше? Дрифт ще напуска, бе. О, майко, това е уникална база. Много акивище. Това е просто сърца. Добре. Майсо така, бе. Ого, ето не има. Добре. Да, готинко се. Има ли хилни? Тун. Нитро, стерео, хидравлика, гумите ще бъдат ахап. И мина. Хидравлика, ама ще сменя така, ще има килфи, 423, но 400 О, в това на мангалите ми за колата, бе. Или аз ще ни обясняват ли какво? Мале е точно малуна. Няма на стим този път. То спием да е хакер, майна. И доста зли дрифчета с кола, ама... И Бобкат е готина. О, сега ще направя за джуко. Десна, къде? Дам друга. Сега ще взема Бобкат. Мисля, че... Лоурайт? Не. Не Лоурайт. Индустриал ще е сигурно, да. Бобкат. Да, така. ЦЦ 423 на... Да. Да. Сега ще го тунква малко. Гуми. Мега. Дори компания. Секчер, бе. Няма ли? Добре. За кола става? Да, аз не сложих хидравлика, като съм много. Като трапър съм. Сега дрифтинг. Там складно гърно. Сега ще гърне. Много нахъл. What? Вау. Ау. Това е вау. Смолко и те, бе. Аз се отивам нашата каштурка. Първо искам да променя колата. Причина някаква кола. Така са хидравликата, тук стереоцепването, тук цвят на колата, далее. Така, други компоненти. Има бе, има, да. Mindjob Chrome ще изсложа. Да, слагат идиот. Ще сложа Roof. Да, готин. Не, тъй не е готин. От такето сега. Две компоненти. Ще бъде софт. Е така. Да, чека да къдем си готин. Тун и за последно сламим ето. Значи аз просто ще направя други компоненти, ще ги направя на хром. Те по-готвим. Добре, как мафия само. Скинам да
приготвим. Трябва да поразни от host menu. Така, ако ти промени името на къщата, тя ще бъде Христова. Но цвета ще бъде My YouTube. My YouTube is the ти пак бял. Сетих се, бе, малумен. ВВ, мисля, че е. My Не, голям прас. Не. О, къпчен биш, бе. Шестли. Ули, тъли, джули. Къв. Бах. Най-накрая се сетих. Брат. Не, той пак чуя на карай. My YouTube. Care голям прас. Shit! Добре, ще се променя и нека така ще. И ще приключа направо крепа. Да, тук ще имат бана за спаване на команди лучи. С. Q. Добре, аз мисля, че С. Когато головно превързваш, ще кажеш, че ще май тут. Спавам една легия, ще подрифтя там една минута и свърши. Опа, направих балончета. Мисля това на епизода. Чао!